Добър вечер, дами и господа. Казвам се Анастасия Янева. Благодаря ви, че сте тук. Щастлива съм, че мога да представя пред вас една възможност за пълна релаксация и зареждане с енергия. Няма по-добро нещо за възстановяване на психическото ми състояние по спа терапиите. Спа стана модерна дума и ако скоро се смяташе да застъпа услуга, вече все повече хора предпочитат такова форма за своята ваканция. Съкръщението СПА пък означава здраве чрез вода. Силата на минералната вода е добре позната с лечебните си свойства върху тялото и духа на човека. Това изповядва и философията на СПА. Пълна релаксация, отпочиване и пречистване на ума. Компонентите, които съставят СПА философията и действат на душевното физическо здраве, включват физическата активност, балансираното хранене, спокоен ум. Енергията на тялото се зарежда чрез почивка и медитация. Лице и тяло. Натуралните продукти, използвани за лице и тяло, действат благоприятно на състоянието на кожата. СПА философията състои от още 4 елемента, включващи вода. Всички терапии, които се извършват чрез минералната вода. Огън. Тук спадат процедурите, които пречистват тялото, токсини, чрез загряване и изцяване. Сауна, парна баня, термотерапии и други. Въздух. Терапии, свързани с въздействието на чистия въздух в кожата на лицето и тялото. И вод и земя. Лечебни терапии се получат от земята. Билки, цветя, растения и почва. Всичко това обаче, съчетано, например, с закуски, ванта с мляко, масажите с мед и шоколад, релаксиращата музика и още много други са най-новият и съвременен начин на човека да се справи с стреса и да води на по-добър начин на живота. Водата на СПА е една много важна процедура също. Тя е еликсир в душата и тялото на човека. Действа благоприятно на нашата дихателна и система. Други процедури, които също действат благоприятно на нашата кожа, включват фитотерапия, лечение с билки и растения, таласотерапия, лечение с водорасли и масонсори, ароматерапия, лечение чрез ароматни вани и инхалации. Те покриват тялото от следващите СПА терапии, включващи ароматната вана, душ виши и масаж с водорасли. Те действат благоприятно и успокояват нашата кожа. Процедурите, които може да се бъдат най-известните, включват парната баня, сауната и ледената терапия. Парната баня представлява толкова влажна стая с температура до 50 градуса и влажност на въздуха 100%. Тя има умиротяващо въздействие върху кожата. Също много предпочитана е и сауната, но важно условие е, че след всяка една взета парна баня или сауна трябва да има охлаждане. Тук се включва и ледената терапия, която дава на тялото енергия. СПА терапиите, които много хора предпочитат, включват масажът с камъни, винената терапия и шоколадната терапия. Масажът с камъни или още така нареченият hot stone масаж ти дава пълната енергия целия ден. Съставките на виното в винената терапия извличат токсините и излишната вода от организма, а съставките на шоколада в шоколадната терапия регенерират кожата. Едно от най-големите изкушения в СПА салоните и центровете, това е масажът. Той балансира енергийните системи в организма. Най-известните масажи включват масажите с мед, плодовите масажи и екзотичните масажи с бамбук. Индикациите сочат, че СПА туризма в България се развива в положителна насока. Според статистика на Google Trends, влиянието на СПА туризма в България се увеличило 3 пъти през последните 5 години. Като столица на СПА туризма в България е Велинград. Други хотели, които също се намират на територията на България, това са хотелите в Сандански и Хисаря. Велинград е столицата на СПА туризма в България. Много хора вече предпочитат да заменят обикновената почивка на морето с СПА релаксираща ваканция. Да сте в крак с модата, да усетите магията на СПА, да сте жизнени през целия ден, да получавате усмивки, вие трябва да сте усмихнати. Обичайте себе си, да обичате и другите. Благодаря ви за вниманието.